Ако се чудите защо съм се облякал по този интересен начин, това е защото днес денят е особено специален. Днеска управляваме една изключително луксозна кола, която струва почти 400 000 лева и предлага невероятни нива на лукс. Уникално луксозна кола, която заслужава бели ръкавици и фуражка. Сега може да ми се подигравате малко за фуражката, която е капитанска, но опитайте да намерите вие по-адекватна в София. В момента съм зад волана на 7-ма серия на BMW с присъщият и лукс и комфорт. Много елегантна кола, която много елегантно вози, изключително мека и комфортно окачване има, въздушно окачване. Когато човек управлява такава кола, най-вероятно ще изглежда по този начин. Тя може да се плъзга изключително плавно над нашите неравни пътища и да изолира пътниците си в един много по-луксозен свят. Понеже съм с ръкавици и не мога да контролирам тъчскрин екрана, мога да го правя с жести. Най-вероятно човекът, който ще притежава този автомобил за скромните 400 000 лева, ще използва предимно това място. Това е, освен много комфортно място, си един подвижен офис, в който може да командва почти всичко в автомобила. Има таблет, който е част от автомобила. Има и тази опция. В момента ще се излегна за дълъг път, защото трябва да се чувствам комфортно. Ето виждате какво се случва с предната седалка. Моята вече леко мина назад. И вече съм готов за малко по-дълъг път. Може би нещо ми липсва. Гарсон, подайте ми пурата, ако обичате. Да, благодаря. Така вече нещата ще са по-добре. Само че е грехота да я запаля, защото да опуша салон за 400 000 изработка на BMW Individual някакси сърце не ми позволява. Ако този автомобил е мой обаче, ще сваля тези ръкавици, тази фуражка, ще сваля и сакото и вратовръзката. Сега ще ви покажа другото лице на тази кола. Освен че това е 7-ма серия на BMW, която блести с невероятен лукс, вижте какво пише тук. Пише V12. Затова тази кола може да се кара и по коренно различен начин. Кой прави V12 двигатели в днешно време? Малцина са, изчезваш вид. Този двигател с обем от 6,6 литра и 12 цилиндъра има мощност от 610 конски сили и 800 Нм. Тази 2 тона и 200 кг лимузина се изстрелва до 100 км в час за 3,7 секунди. Така че ще ме прощават добрите обноски, но тази кола, ако е моя личен шофьор, няма да имам. Нека проверим какво означават тези 3,7 секунди на практика. За целта трябва да включа launch контрола, който се включва от тук. Така, Deactivate. Трябва да сложа скоростния лост на спорт.
С левия крак задържам спирачката. С десния качвам оборотите до 5000, докато се появи състезателен флаг на екрана ми. Това беше ускорение от място до 200 км в час. Тази кола е нормална, абсолютно нормална. Такова ускорение, такава динамика, 2 тона и 200 кг. Няма такава кола. Това е абсурд. Това не е нормален автомобил. Това се нарича свръхмоторизация на колата. Толкова мощен двигател, този двигател може да тегли ремарке. Това мога да го правя цял ден. Километража погледнете какво става. За нула време, за нула време. ,6 литра, 12 цилиндъра, 610 конски сили, 800 Нм. Това е изчезващ вид. 12 цилиндрови двигатели стават все по-голяма рядкост в днешни дни. И браво на BMW за смелостта да го пуснат. Този двигател се монтира и в Rolls-Royce. Тук в случая е настроено Temp Performance специално за BMW, за повече динамика. Скоростната кутия 8 степенна също с спортни настройки, за да може човекът, който си купи тази кола, да бъде най-щастливи човек на света. Нормални пътища, това е една удивителна смесица между спортна, много бърза, брутална кола и супер комфортна лимузина. Как успява да бъде и двете едновременно, само в BMW знаят. Много добре стои и по завоите. Това е изненадващо. Значи, карбоновото купе, което е съставено от голяма част от него е от иновативния карбонов полимер, с който се прави всяка 7 серия, дава усещане за голяма лекота. Колата е 2 тона и 200 кг, но се усеща много по-лека. Въздушното окачване много добре я контролира и може да се забавлявате по завой с лимузина. Това е странно и много, много приятно. Ето, наближаваме вече завоите. За целта ще мина на спортен режим. Може би ще чуете с малко и звука какво става. Минаваме и на спортен режим на трансмисията. Усещате ли как почва звука и как подскача вече при всяко пипване на газта? Тази огромна машина скача като оливяла. Не, това просто трябва да се изпита. Това е нещо невероятно. Сега, има ли смисъл въобще да казваме изпреварванията как се случват с тази кола? За 610 коня и 800 нютона просто натискате и излитате, изхвърчате като тапа от шампанско. Ето, в момента настроих бордовия компютър да видя колко е разхода на гориво. След
като се позабавлявахме, след като пробвахме ускорение и всичко, пише 13,7. 13,7 за 6,6 литров V12 двигател. Тази мощност. Това е изумително икономично постижение. Тази кола не спира да ме изненада. Вижте още тестове на страхотни коли на скорост.info и не забравяйте да сложите един лайк на Facebook страницата.